Да видим какво спира вашето материално изобилие. Има някаква пречка във вашето материално изобилие, има някакъв негатив или просто някакъв луп, нали, някакъв циклеж. Нещо спира и върти енергията ви да тече между чакрате. Има проблем с материалното изобилие, с възможностите. Т.е. всеки път, когато някакси тръгнете да правите нещата и започват да ви се получават, както винаги са ви се получавали, изведнъж нещо спира и вие не получавате това, на което сте се надявали. Има нещо, което прекратява целият процес, нещо свързано с етера, дявола, десятка чаши и смъртта. Проблемът е, че всеки път, когато усетите, че вашата манифестация започва да придобива реалност и да ви се получават нещата, да получават това материално изобилие, тези материални оферти, вие сами слагате край на това нещо. Има нещо във вас, което стопира този процес и той не може да достигне своя логичен край, завършек, защото вие не си позволявате да имате доверие в Вселената, не си позволявате да имате доверие в потока. Вие сами слагате край точка на този поток, но който трябва всички да се оставим да течем. Глупакът е това доверие в Вселената, което е доста нелогично и то не е обвързано с ума. Ако очаквате умът ви да ви даде отговор и да ви направи решение, да ви даде решение, за да можете да манифестирате изобилие в материалния свят, това просто няма как да се случи. Умът е, да го наречем, софтуер, който просто събира и анализира информация. При това не е достатъчна информация. Той не може да взема решения, не може да знае как работи Вселената, която е доста голяма и непредсказуема. И съответно всеки път, когато се опитвате да стопирате с ума си този процес, защото вие се опитвате да намерите логично обяснение на нещата, вие се опитвате да намерите някаква фалшива сигурност, дяволът. Това е фалшива сигурност. Умът ви си мисли, че знае формулата за сигурността, но това не е вярно. Това просто не е вярно. Формулата за сигурността не съществува. Единствената сигурност, която има, е да се доверите на Вселената, на потока на Вселената, на синхронизациите, на усещането за лекота, подвижност. Ако имате това усещане за лекота и подвижност, когато нещата просто сами се навързват едно с друго, без да се опитвате да ги контролирате с ума си, с мислите си, които са породени от страх, примерно от страх от нямане в миналото, страх от нямане в настоящето, страх от това, какво ще си помислят хората, страх от това дали правите нещо неморално, страх от това дали това е правилно или неправилно, страх от това до какво ще доведе, до какви последствия. Дяволът е страха от някакви причинно-следствени връзки, които обаче на по-високо ниво, на по-високи измерения в Вселената не съществуват. Илюзията за причинно-следствени връзки съществува само в нашата изкуствено създадена реалност. Дяволът е нещо изкуствено. То реално не съществува в Вселената, в по-висшия аспект на времето. В по-висшия аспект на времето, буквално във всеки един момент можете да претворите своята реалност, да изменете както миналото, така и бъдещето. Тоест, ако се концентрирате върху моментът сега, ако се концентрирате върху това да сте потока в момента сега, в момента да се чувствате добре, в момента да забелязвате тези знаци, тези точки, тези места, където трябва да бъдете, да забелязвате къде чувствате лекота, къде се чувствате на място. Ако следвате тази линия на мисъл, на вървеж, на действия, на правене, на лекота на вземане на решенията, това е вашият път и това ще доведе до изобилие в живота ви. Трябва да има тази енергия на десятка чаши, която е енергията на създаване на, как да го обясним, на създаване на атмосфера. На създаване на атмосфера, която е изпълнена с радост, която е изпълнена с поделени идеи. Един вид трябва да сте във връзка с архетипите. Трябва да сте във връзка с по-обширното колективно съзнание и да имате някаква идея, която да въплатите. Тоест, вие вижте, не трябва да си мислите, примерно, аз искам еди колко си пари, аз искам еди какво си. Трябва да мислите, аз каква идея искам да претворя, трябва повече да я чувствате. Тоест, примерно, аз искам да допринеса за израстване на съзнанието на човечеството. Посредством еди какво си. Или аз искам да създавам повече красота посредством еди какво си. И вече по този начин, по тази линия на мисълта, ще дойде това парично изобилие при вас и ще приключи този цикъл. Нали, смъртта, освен край това прераждане,
и завършване на един цикъл, за да може да се прероди, трансформира, трансмутира нещо по-хубаво. Също така ви ще преживеете прераждане. Имате нужда от прераждане на ментално ниво, защото определено сте зацикли тук на това ниво, където мислите ви просто бягат от една в друга крайност и се опитвате да намерите някакво логично решение, което, нали, да ви спаси веднъж за винаги, десятката веднъж за винаги да ви спаси. Обаче това няма как да стане, защото животът е толкова непредсказуем, глупакът. Животът е толкова непредсказуем и дявол е тази животинската част от нас, която, нали, рептилския мозък, която винаги се опитва да намери някаква фалшива сигурност, обаче ние сме повече душевни създания, отколкото физически и тази сигурност няма как да съществува, защото винаги, когато вие си мислите, че сте намерили, програмата измисля нова игра, която, нали, да ви покаже, че тая ваша сигурност реално е фалшива. И вие, ако се създавате изкуствена сигурност, вие реално спирате процеса си на развитие, спирате достъпа си до потока, до съзнанието на Вселената. Тоест, вие сами си изключите от Вселената, търсейки някакви такива крайни решения и превързаности. И вие просто заслужавате това изобилие. Всеки един от нас заслужава това изобилие и изобилието, което да ни носи истинско щастие, веселие, чувство за... Намерих думите. Това е нашето място в света. На десятка чаши, това е нашето място в света. Как виждате вашето място в света? Къде е това изобилие, което търсите? Как искате вие да създавате изобилие в света? Не е задължително да е материално. Вашето изобилие може да е просто енергия, може да са съвети, може да е комуникация с хора, може да е присъствие, може да е просто да се облечете красиво, да излезете навън и да вдъхновите някой. Къде е вдъхновението, нали? В смисъл, как носите веселие и на себе си, и на другите? Трябва да търсите веселието в този свят. Трябва да търсите веселието, което кара нещата да се случват, което носи промяна в този свят. Каква е вашата идея, която носи промяна в този свят? Кой е архетипът, който искате да въплатите в този свят, за да го промените към нужната посока? Ето това иска Вселената от вас, за да манифестирате изобилие. Така че, така ще направим. Оставете негативните мисли и негативните ментални модели и псевдологиката и обвързаностите на дявола. Откажете се от дявола и приемете веселието в този свят. Приемете вашата мисия, вашата роля в този свят и се доверете. Доверете се на Вселената, доверете се на вас и се възползвайте от възможностите, които ви се дават. От най-малките до най-големите. Това са може би някакви съвсем малки, финни неща, които ви даже не забелязвате, защото сте твърде заети да мислите какво се е случило в миналото, какво ще се случи в бъдеще, какво ще стане аз ако. Живете в сега момента и наблюдавайте най-малките знаци, най-малките възможности, които се откриват пред вас. Най-малките, наистина буквално дори най-малките, като това да седнете на хубавото място в автобуса. Ето това ме преди. Просто си позволете да бъдете весели и безгрижни и ще бъдете преродени.